Здравейте! Аз съм Весте от BTV новините и сега ще ви представя моите 5 любими поста в Инстаграм. Първата снимка, която съм подбрала, е от края на студентските ми години в Шотландия. Тук предавам дисертацията ми по международни отношения. Честно казано, като се върна назад, доста се вълнувах на този ден, тъй като така прекарах доста време в писане и в проучване на темата. И някак си, ако мога да определя този момент в живота ми, е може би ключ към професионалния ми път на развитие, тъй като година след това вече започнах и постъпките на кариерното ми развитие, съответно като репортер, журналист в радио. Това е от рождения ден на дядо ми. Тук той навършва 78 години. Това е преди 2 години точно. Това е човек, който страшно много уважавам и обичам, тъй като той е отдал целия си съзнателен живот на това да бъде начален учител. И би го нарекла, може би, човек енциклопедия, тъй като винаги може да научиш нещо ново от него, винаги има с какво да допринесе към темата, за която говорите, било то политика, история, литература, какво ли още не. Отдава целия си живот и на семейството си съответно, на това до ден днешен да ни помага, било то финансово и съответно като морална подкрепа. И знам, че винаги, когато искам да избягам от забързания начин на живот в града, мога да се така настаня при него, на село и да остана колкото време искам. Следващия пост е на едно мое любимо създание. Това е кучето ми Кари. Това е от една Коледа, пак преди 2 години. Тя е на 14 години вече. Имам я от 7 клас. Страшно много я обичам, защото в най-трудните ми моменти винаги намира начин да ме разсее, да дойде при мен, да ме закачи по някакъв начин, за да ми оправи настроението. Въпреки годините си, тя е все така любвеобилна, игрива и така има една позитивна нагласа за живота, в която всъщност липсва от много хора и заради това, може би до ден днешен имаме такава силна връзка с нея. Може би е повече от сестра, бих казала. Така. Следващия пост, който съм подбрала, е от, може би, така да се каже, професионалния ми начин на живот, т.е. като в ролята на репортер. Тази снимка е от 2021 година, от COVID-отделение, в случая от болница Света Анна в София. Избрах поста, тъй като прекарах доста време именно в проучване и съответно работех доста усилено по темата COVID-19. И съответно исках отново така да покажа на хората, че беше важно такива репортажи да се правят и да сигнализират за това всъщност какво представлява вирусът и какви са превенциите по него, в случая спазването на мерки, вакцинацията. И съответно, за съжаление, доста хора така си играеха руска рулетка и се опариха и попаднаха именно на тези места. И исках да покажа, че има начин това да се предотврати, а именно като се вакцинират, като спазват мерките и съответно си останат вкъщи в по-голямата част от времето. И това е поста, който съм подбрала, тъй като наистина смятам, че тази тема е важна и до ден днешен. И въпреки, че начинът ни на живот се нормализира до някаква степен, е все толкова важно да говорим по темата и така да се учим от нея и от репортажите, които подготвяме не само в новините, но и по целия свят. Това е една малка част от филма ми Суша за BTV репортерите. В продължение на 18 години съм живяла в Шумен преди да замина да уча в Шотландия. И непрекъснато бяхме на воден режим. Пълнили сме туби, за да си покриваме хигиените нужди съответно. Как се живее без вода в 21 век? Не купуваме си за пиене вода, родете ми се запасите. В момента сме в пълноводен сезон, но след началото на септември от тази река няма и следа. Това нещо до ден днешен продължава заради старата водопреносна мрежа и това не е само в Шумен, в много части от България. Хората са безкрайно запознати по темата и сме излъчвали много репортажи и до ден днешен излъчваме.
заминах за Шотландия, когато бях на 18. Живяла съм там 6 години. И за тези 6 години, независимо от сезона, независимо от това какво се случва в държавата, нито веднъж водата не е спирала. Изключвам факта, че съответно мрежата там най-вероятно е изградена по доста по-различен начин от нашата. Но все пак си зададох въпроса как е възможно в една част на Европа да има постоянен воден режим, а в друга част водата никога да не спира и хората съответно винаги да имат покрити хигиенни нужди. И това за мен... На мен ми се стори изключително важен въпрос, въпреки че на хората тук, когато ги питам същия въпрос, те казват, ами това е нормално, ами не е нормално. И съответно, винаги съм знаела, че искам да направя тази тема и подходих с... бих казала, че тази тема беше моя кауза. И може би нищо не се е променило след това, но считам, че колкото повече се говори за едно нещо, толкова повече шанс има то да се промени. И заради това направих филма и... е изключително важно за мен да продължава да се говори по темата. И затова и подбрах поста, защото е така с сантиментална стойност за мен. Това бяха моите 5 любими поста в Инстаграм.